правиш? Bulgarian Fitness Championship, отбор скелт. Как се кажеш? Аз съм Марина Хаджийска. И Ракцова. Добре. Гребен тренажор, концепт. Белите са 0,5, зелените са килограм, 2,5, 10. Мъжки лост 20 кг, дамски лост 15 кг. Купче 60 см за мъже, по-ниско за дамите. Ние може би трябваше да вземем една рулетка да измерим. Те тук пише, той има число. Ето ги. Да, Само че той е в инчове. Ето го. Да, ма трябва да има. 76. Аз мисля, че ето го този тук. Всъщност... Да, 76 и 60. Ето го 50. Да, 50-ката е тук. Да. Еми... Така... Това е май. Добре, Мими, когато си готова, сядай. Приготви се и без да бъде дръжката. Като стартира време, Да не забравим бърпитата. 6 бърпита. Те как бяха? Над тренажора или как? да. Ама аз започвам с тренирането ли, а не само при смяната. Тя или аз ги правих? Добре си се подготвили. Добре. Тайм-аут. Пак на време се сещаме. Ще да стане едно чудене. Аз не бях се грача, бе. Нека правим работа с десятка. Да сме сигурни. Значи, какво ти правиш? Ти правиш... Аз правиш... Ти не правиш нищо, а ти сега трябва да правиш бърпа. Не, мисля, че не. Защото То пише every switch. Да. Еми, значи, трябва ли да е над тренажора? Да. Окей. Добре. Еми... Двойно прецакване с 9. Няма проблеми. 8, 7, 6, 5, 4, 3... Време. Продължите да направиш все Въпросът е дали
per esempio. Hai bisogno di sezione, posso cioè sezione, non spreco, che ci danno altri. Dai, sì o no. Super, bravo. 10, molto sì. Grazie. Bravo. No, sì. Nice. Let's go. Stop. Just breathe. Let's go. Bring the beat back. Bravo, super. Što ti se pita? Ajde, daj posredno, bravo. Super. Še imate mnogo vreme, daj. Na 5:40. To se viš, da njamo нужда. Tell me your secrets. Dance with me. Let's go. Stop. Just breathe. Stai caprioso. Dance with me. Let's go. Dance with me. Look into my eyes. Hold my hand. Dance with me. Dance
Ма нямаме много време. Дева, можеш да натиснем още малко. Аре, нали квалификация си? Dance with me. Ще държим малко по-близо? Малко по-близо тила, една идея. Да се виждаме. Да, така мисля, че е добре. Даже може и малко по-назад. Чудех се за колана. За сега ли? О, не дей, че дишането ще... Да, дишане. Сигурно. То са, значи там. Беше. Колко има още? Имате 8,44, до коя? На 12-та почвата, нали? Това сега направим. А, не, на 10-та почвата, нали, Райк? На 10-та. Една минута има. Абе, няма... Не, дей по-добре. Една минута имате, ма не дей. Не, аз съм бързо на 10-та. Ще си вземем сега. Ето, мисля, че е добре. Имате 40 секунди. Добре. В началото не тръгвайте бързо, защото 8 минути са много. По-леко. Айде, 10 секунди. Три, 2, 1. Добре. Дишайте на всяко повторение. Много важно. Дишайте хубаво. Последно. Стига. Не са ли 8? Добре. Супер. Ползвайте крака, супер. 2, браво. Супер. Добре. Още 2. Последно. Супер. Айде, дишайте хубаво. Браво. Супер. Дишай.
Хайде. Браво. Браво. Супер. Пускай щангата направо така. Две минутки имат, айде. Три са даже. Браво. Супер. Дишай, како си ползвай си краката. Супер. Дишайте. Айде още две. Хвърляй. Добре. Супер сте. 5 минути и 30 секунди. Още 2 минути и 20. Айде. Айде, минута и половина. Ползвай краката. Ползвай краката и дишай на всяко повторение. Хубаво. Браво. Добре. 6. Последно. Браво. Пускай. Айде сега. Дишай. Една минутка имате. Айде, ще почнете и последния рунд. Айде. Айде. Айде, трябва да ги завършите. Дишай, дишай. Браво, браво. Супер сте. Айде, още малко остана. Секунди. Айде, ще направите поне 8-те повторения. Айде, последно. Айде, затваряй очите и давай, блъскай. Браво, браво, браво. Последни бройки. Последни. 5 секунди. 4, 3, 2. Айде, фърляйте. Браво. Супер сте. Айде, 2 минутки. Ставите се.
минута, нали? Имате 15 секунди, как приготвяй се. Пак тези служи на ръцете. 10 секунди. Дишай хубаво. Айде, ще станат. После ще си починеш, ако трябва повече за следващия опит. Айде ти си, като си готова. И фъраш штангата, после на краш падовете. Дишай. Добре, супер си. Много леко. Много леко, браво. Айде сега. Дишай и се стягай. Така. Добре, хвърляй. Добре, браво. Айде, Райко. Една минута мина. Браво, супер. Браво. Супер. Две минути минаха, може да след малко да се прибър. Айде, ще станат. Нагласването, стягайте. Айде, стягай се хубаво и ставаш веднага. Няма да ти тежат. Ставаш веднага, ставаш. Сега искам да влезеш хубаво в ножица. Да се стегнеш. Ниска ножица. Добре, супер. Браво. Направо си. Браво.
сега. Искам да ги подценявай. И искам рязко да влезеш по тях. Бързо. И да се стегнеш. Дръж! Браво, бе! Супер! Браво! Айде, Райко. Имаш 45 секунди. Айде, 30 секунди. Айде, обърнеш ли ги, ще ги тласнеш, със сигурност. Всички знаем. Давай. Пази се как. Ай, ставаш, ставаш! Браво, браво, браво. 5 секунди. Супер! Браво! Супер! Браво! Супер, хепи! Чакай нещо пак трябва да снимаме. Тук 108, тук 60. Това какво се върти?